Получавате ревизионен акт. НАП ви начислива данък не въз основа на вашите документи, а по аналогия с други лица или дейности. Сумата е огромна. Как е възможно и законно ли е това? По член 122 от Данъчно-осигурителния процесуален кодекс или ДОПК, НАП има право да определи данъчната основа по налог при наличие на конкретни обстоятелства. Като например да не сте подали декларация, документи ви да са унищожени или да липсват, или сте извършвали дейност без регистрация и други конкретно посочени в закона хипотези. Това е изключително мощен инструмент. НАП сама определя колко сте спечелили и колко данък дължите. Специфичен момент е, че при ревизия по член 122 от ДОПК тежестта на доказване се обръща. Не НАП трябва да доказва, а вие трябва да опровергаете нейните констатации. Разполагате с право на възражение срещу ревизионния доклад в 14-дневен срок от получаването. След това се издава ревизионен акт, който също подлежи на обжалване по административен ред пред директора на дирекция обжалване и данъчно-осигурителна практика, като евентуалната следваща стъпка е съдебната. Ако получите ревизионен акт, не го подценяйте. Свържете се с нас. Линкът е в профила.